Добър ден! Добър ден. Бих искал да питам, какво е за парламентарните избори, които бяха на 13 май? Кой е казал, уредени си бяха всички, той си беше пълна излагация, всичко уредено. ГЕРБ не заслужаваха да спечелят, какво да ви казвам. Вие от телевизора ли сте? От телевизора ли сте? Извинете, ама ние го интервюираме. Значи да ви казвам, не трябва 7, трябва и 14. За чиста България. Аз казвам. Моето име е Фикрет Сефече Асан. Не трябва Асан на жената. Асан на жената мои лели. Имаше крави продадени. Аде отзад малко хвърлят. Пред Генеко става. Защо бяхте? Взима апартамент. Извинете. Тук като апартамент, никой ни гледи. Човек е тук нов Ахмет Асан. Извинете, този ром не беше предвиден. Говорите сега. Ама не трябва Асан на жената, мои лели.